أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. С живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам. И бях споменал също за Фурат бин Хаян. Сега ще продължа да поясна относно събитията, свързани с Фурат бин Хаян. След приемането на ислама от Фурат бин Хаян е бил заловен сред затворниците. Той отново бил попаднал в ръцете на мюсюлманите. Но той каза, че аз ако отново се залова в ръцете на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам, тогава той няма да ме пощади. Но той успява да избяга. Като послушал Хазрат Абу Бакър да приеме ислама, този път, след като беше заловен, Хазрат Абу Бакър попитал дали е научил този път, че Фурат отговори, че като този път избяга, няма да бъде заловен отново. Хазрат Абу Бакър разилянху го съветвал, че ако иска да се спаси, е единственият начин да приеме ислама, но светият пророк е казал, че това е между него и Бог, и така го освободил, след като е приел ислама, и така светият пророк го освободил. В едно друго събитие се споменава, че Хазрат Заид бин Харса е бил изпратен. В живота на Хазрат Мухаммад пише относно това събитие. Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал, че имала опасност отново за мюсюлманите. След като мюсюлманите се освободили до някъде от атаките на Бану Сулейм и Бану Гатван, те бяха принудени да излязат от родината си, за да премахнат друга заплаха досега за търговските си начинания на север. Курейшите обикновено пътували до Сирия от крайбрежния маршрут на Хиджаз.
Но те въпреки това имали споразумение, но което споразумение мюсюлманите не го спазвали. Сега обаче те бяха изоставили този маршрут, тъй като както бе споменато по-горе, племената от този регион бяха станали съюзници. Следователно имало по-малко изгледи корейшите да предизвикат нередности. В интерес на истината, при тези обстоятелства те започнали да смятат този крайбрежен маршрут за заплаха за себе си. В тези случаи те вече бяха изоставили този маршрут и започнали да пътуват от маршрута на Анадж, който водеше към Ирак. Племената на Сулейм и Гатуан, които са били съюзници на корейшите и са били смъртоносни врагове на мюсюлманите, са обитавали непосредствената близост до този регион и искаха да атакуват и да ограбят мюсюлманите. Като такъв през месец Джумади ал-Ахир светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам получил информацията, че търговски керван на корейшите от Мека ще премине по този път към Наджд. Очевидно е, че ако преминаването на тези кервани, принадлежащи на корейшите към и от крайбрежният регион, е било и причина за заплаха за мюсюлманите, тогава там преминаването по пътя към Наджд е било също толкова, по-скоро дори по-опасно. Причината е, че за разлика от крайбрежния път, този нов маршрут е обитаван от съюзници на корейшите, които като корейшите са били жадни за кръвта на мюсюлманите. За корейшите беше много лесно да обединят силите си с тях и да започнат внезапна атака срещу Медина през нощта или да извършат друг акт на зло. След това, за да се отслабят корейшите и да ги тласнат, така че да са склонни да търсят помирение, беше необходимо да се пресрещнат техните кервани и по този път следователно веднага, щом светият пророк салалаху алейхи васелам получил съобщението, той изпратил отряд от своите сподвижници под водачеството на своя освободен роб Заид бин Харис разилянху. Вождове като Абу Суфиян бин Харб и Сафан бин Умайя също придружават този търговски керван на корейшите. Заид изпълнил дълга си с забележителна бързина и интелигентност и покори тези врагове на исляма на място, известно като Крада, разположено в Наджд. Объркани от тази внезапна атака, хората от корейшите избягали, оставяйки стоките и ценностите си от кервана. Заид бин Харис разилянху и неговите спътници се върнаха в Медина с успех и триумф, с голяма
стока от кервана. Някои историци пишат, че водачът на този керван от Курешите е бил човек на име Фурат, който бил пленен от ръцете на мюсюлманите и след това освободен след приемането на ислама. Въпреки това от други събития се установява, че той е бил идолопоклонник и бил натоварен с задачата да шпионира мюсюлманите, но по-късно, след като станал мюсюлманин, той емигрирал в Медина. Друг случил се инцидент е убийството на Кабин бин Ашраф, който беше сред вождовете на Медина и беше включен в договора, ратифициран от светият пророк салалаху алейхи веселам. Въпреки това, след като се съгласили с този договор, те започнали открито да разпространяват безредици и така в крайна сметка светият пророк наредил той да бъде осъден и задържан. Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал в своята книга в животът на Мухаммад: начинът, по който битката при Бадър породи искрената вражда на евреите от Медина, вече е споменат в разказа на Газва на Бану Кайнук. Въпреки това е жалко, че дори изгнането на Бану Кайнук не успя да насочи другите евреи към помирение и те продължили да растат в своите нередности и да се увеличават и с смущение като такъв. В събитие с наказанието на Кабин бин Ашраф също е причина в същата тази верига, въпреки че той е бил евреин по религия, той всъщност не беше евреин по произход, а по-скоро е бил арабин. Баща му Ашраф е бил много умен и хитър човек от Бану Нибхан, който дошъл в Медина и развил отношения с Бану Надир и станал техен съюзник. В крайна сметка той успява да спечели такава власт и влияние, че Абу Рафи бин Абил Хукайк, който е бил вожд на Бану Надир, му дава дъщеря си за съпруга. Именно тази дъщеря родила Кабин бин Ашраф, който е израснал и достигнал още по-висок статус от този на баща си. Това беше до такава степен, че в крайна сметка той поел по такъв път, че всички евреи в Арабия започнали да го приемат за техен вожд. Освен че баща му беше умен и силен мъж, Каб бин Ашраф беше красноречив поет и много богат човек. Чрез щедри разходи, които поемал и той поддържал учените и другите влиятелни личности от своята нация под собствен контрол, държал почти всички тях. Въпреки това, от морална гледна точка, той беше човек с изключително лош морал и беше
майстор в изкуството на тайни схеми и конспирации. Когато светият пророк салалаху алейхи веселам мигрирал в Медина заедно с другите евреи, Кааб бин Ашраф също участвал в договора, който светият пророк салалаху алейхи веселам съставил между евреите по отношение на взаимното приятелство, мира и сигурността и колективната отбрана. Въпреки това, дълбоко в себе си, огънят на злобата и враждата започнала да гори в сърцето на Кааб бин Ашраф и той започнал да се противопоставя на исляма и на основателя на исляма чрез тайни планове, схеми и заговори. Като такъв е записано, че всяка година Кааб бин Ашраф давал голяма сума за благотворителност на еврейските учени и религиозни лидери. Въпреки това, след преселването на светият пророк салалаху алейхи веселам, когато тези хора дошли да вземат своите годишни подкрепи, помощи, в хода на дискусията той започнал да споменава светият пророк салалаху алейхи веселам и ги попитал за мнението им относно светият пророк. В светлината на религиозните писания те отговорили, че очевидно изглежда, че той е същият пророк, който им е бил обещан. Тогава Кааб бин Ашраф беше много недоволен от този отговор и ги отпратил, като ги нарече изключителни тъпи и не им даде обичайната си милостиня, която им бе обещал. Това е било една религиозна вражда. Когато еврейските учени загубиха хляба си, след известно време те се върнали при Кааб бин Ашраф и казали, че са изтълкували погрешно знаменията си и че са обмисляли отново да открият, че в действителност Мухаммад салалаху алейхи веселам, да пази Бог, не е бил пророк, който им е бил обещан. Този отговор послужил в целта на Кааб бин Ашраф, за да го задоволи, и от този отговор той им възстановил тяхната подкрепа, която им помагал. Във всеки случай това беше просто религиозно противопоставяне, което, въпреки че беше изразено по неприятен начин, изобщо не можело да предизвика възражения, нито пък можеше да бъде подведен под отговорност само по тази причина. След това обаче противопоставянето на Кааб бин Ашраф придобило по-опасна форма и в крайна сметка след битката при Бадър той започнал да използва такова поведение, което бе изключително опасно и бунтовно и създаде много опасни обстоятелства за мюсюлманите. В действителност, преди битката при Бадър, Кааб бин Ашраф се е смятал, че този религиозен план е временен и постепенно всички тези хора се разпръстват и сами се връщат към религията на предците си. Въпреки това, по повод Бадър, когато мюсюлманите получили невероятната си победа и повечето от вождовете на курейшите бяха убити
Той е разбрал, че тази нова религия няма да изчезне от само себе си. Следователно, след Бадър, той решил да положат всички усилия, за да премахне и напълно унищожи ислама. И първият му план на израз, неговата сърдечна злоба и ревност беше в случая, когато новината за победата на Бадър достигнала до Медина. След като чул тази новина в началото, той казал, че тази новина изглежда невярна, защото е невъзможно Мухаммад салалаху алейхи васелям да триумфира на толкова голяма армия от курейшите и такива прочути вождове на Мека да бъдат смесени на прах. Ако тази новина беше вярна, тогава смъртта беше по-добра за него от такъв живот. Когато тази новина беше потвърдена и той беше уверен, че победата при Бадър е дала на ислама такава сила, която надхвърляше и най-смелите му мечти и надежди, той беше обзет от гняв и ярост. Той незабавно се приготвил за пътуване и се отправил към Мека. И след като стигнал до там, със силата на своята убедителна реч и поетичния си език, разпалил огън, който се разпалвал в сърцата на курейшите. Той създавал неотолима жажда в сърцата им за мюсюлманска кръв и изпълнил сърцата им с чувства за отмъщение и вражда. След това, когато емоциите им били силно разпалени в резултат на неговото подстрекаване, Ашраф ги заведел в двора на Кааба и им подал завесите на Кааба, като ги накарал да се закълнат, че няма да се починат, докато исламът и основателят на ислама не се заличат от лицето на земята. След като създаде тази огнена атмосфера в Мека, този зъл човек се обърнал към другите племена на Арабия и пътувайки от племе на племе, той подбуждал хората срещу мюсюлманите. След това той се завърнал в Медина и докато композирал своите стихове и споменавал мръсни думи относно мюсюлманските жени по много мръсен и неприличен начин в своите провокативни куплети. Тези куплети, правейки това, той дори не пощадил жените от домакинство и съпругите на светият пророк салалаху алейхи васелям в своите куплети и карал тези куплети да бъдат широко разпространени в цялата страна. Накрая той измислил заговор за убийството на светият пророк. Под уловката на един пир той поканил светият пророк в дома си и с няколко еврейски млади мъже замислял да убие светият пророк, но по Божията милост Бог информирал и известил светият пророк предварително и този негов план се е оказал неуспешен. В светлината на договора, който беше уреден между жителите на Медина, при неговото пристигане светият пророк той е бил главният изпълнителен директор и главнокомандващ в тази страна. Така, когато положението на нещата ескалирали до такава степен и обвиненията в нарушаване на договора и този бунт, подстрекавайки към война, бунт, използвайки на нецензурен език и заговор за убийството на светият пророк, бяха установени
той издаде присъдата, че Кабин бин Ашраф можеше да бъде умъртвен поради действията си. Затова светият пророк инструктирал някои от сподвижниците си да го отведат. Въпреки това, поради възстанието, тъй като атмосферата в Медина по това време беше такава, че ако беше направено официално съобщение преди екзекуцията му, имаше възможност в Медина да избухне гражданска война и нямаше, казвайки колко много битки биха следвали в резултат. Светият пророк беше готов да предложи всяка възможна и разумна жертва, за да предотврати международното насилие и кръвопролитията да бъдат спряни. Така той инструктирал Кабин бин Ашраф да не бъде екзекутиран публично. По-скоро някои души намерили възможност и така решили този проблем. Светият пророк възложил това задължение на верен спътник на име Мухаммад бин Маслама и подчерта, че каквато и стратегия да бъде измислена, трябвало да се изпълнява със съвета на Саад бин Муад, който беше вожд на племето Аус. Мухаммад бин Маслама подаде, казвайки: о пратеник на Аллах, означава, че ще е необходимо някакво извинение, чрез което може да бъде примамен Кабин бин Ашраф, но вземайки предвид тежките последици, които биха могли да възникнат, ако беше изключена тази операция, тогава Светият пророк казал, че всичко трябва да се случи както предвижда закона. Мухаммад бин Маслама, като такъв със съвета на Саад бин Муад, Мухаммад бин Маслама взел Абу Найл и 2 или 3 другари със себе си и така стигнал до Кабин бин Ашраф. Докато бил управляващ светият пророк в своята страна, евреите са представили своите проблеми и своите дела, които светият пророк им ги разрешавал, използвайки тяхното учение. Когато новините за екзекуцията на Кабин бин Ашраф станаха известни, този трус обхванал града и еврейският народ беше дълбоко разгневен. На следващия ден сутринта делегациите от евреи са пристигнали пред светият пророк. Народ, който беше дълбоко разгневен. На следващия ден сутринта делегациите от евреи са се представили пред светият пророк и се оплакали, че техният лидер Кабин бин Ашраф е бил убит. По такъв начин светият пророк изслушал тяхните оплаквания и тогава светият пророк им казал, че вие знаете ли за неговите престъпления, заговори и бунтове, които кроял толкова дълго, за които Кааб е виновен.
След това светият пророк накратко им напомнил за всички зли планове, за които Кааб беше виновен, нарушаването на договора, подстрекавайки към война, бунт, използване на нецензурен език и заговор за убийството на светият пророк. След това хората се оплашиха и не казаха нито дума, т.е. делегацията от евреите. След това светият пророк каза, че поне от тук нататък би било добре да живееме в мир и хармония и да не всявате семето на враждата, която поражда насилие и безредици. Като такъв, със съгласието на евреите, беше изготвен нов договор и евреите отново обещаха да живеят с мюсюлманите в мир и хармония и да се въздържат от насилие и безредици. Този договор беше поверен на Хазрат Али разиаланху. Освен това, никъде в историята не е записано, че след това евреите някога са споменавали убийството на Кааб бин Ашраф и са обвинявали мюсюлманите, тъй като в сърцата си те са знаели, че Кааб бин Ашраф е получил справедливо наказание, което му се е полагало според еврейския закон. Някои западни историци доста са изхабили перата си по въпроса за убийството на Кааб бин Ашраф и представяйки този инцидент като неприятно петно върху светият пророк, като го упрекват и те повдигват обвинения срещу него. Но това, което трябва да се проучи е, че първо дали тази екзекуция сама по себе си е оправдано действие или не. Второ, оправдан ли е методът, който е използван за тази екзекуция или не. По отношение на първия въпрос, трябва да се помни, че Кааб бин Ашраф е сключил официално споразумение за мир и сигурност със светият пророк, след като той го провалил. Този заговор срещу мюсюлманите бе изключен, особено когато той се съгласил да подкрепя мюсюлманите срещу всички външни врагове и да поддържа приятелски отношения с мюсюлманите. По силата на този договор той също беше приел, че светият пророк ще бъде главният на страната, която бе създадена в Медина, и че присъдата на светият пророк ще бъде правно обвързваща във всички спорове. Следователно, историческите доказателства доказват, че според този договор евреите ще представят своите дела пред светият пророк и той ще им издава присъди и решения според техния закон, като такъв в случай на прелюбодейство евреин и еврейка са били наказвани с убиване с камъни според закона на Тора. При тези обстоятелства, пренебрегвайки всичките си договори и споразумения, Кааб бин Ашраф извършил предателство срещу мюсюлманите. Всъщност, срещу самото правителство по това време също. Той пося семето на насилието и безредиците в Медина. Той се опита да разпали огън на война в страната и опасна подстрека племената на Арабия срещу мюсюлманите. Той композирал провокативни куплети срещу мюсюлманските жени и хора, докато композирал и заговорничил да убие светият пророк. Освен това, всичко това беше направено в такова време, когато мюсюлманите вече бяха заобиколени от трудности от четирите си посоки и смъртоносните зверове на Арабия бяха поводяли от жаждата за мюсюлманската кръв. Състоянието на сподвижниците бе такова, че нито денят преминавал спокойно, нито нощта, поради опасността от вражеско нападение. Те дори не можеха да спят нощем,
При тези обстоятелства престъплението на Кааб бин Ашраф изисква ли някаква форма на наказание или оправдание? Тогава имаше ли някакво наказание по-малко от смърт, което можеше да сложи край на това небрежно поведение на евреите? Не вярвам, че някой безпристрастен човек може да счита екзекуцията на Кааб бин Ашраф за несправедливо действие, дори днес в страни, които са известни като цивилизовани, когато престъпник е виновен за престъпления като бунт, нарушаване на договори, подстрекаване, неспазване на закони и подстрекаване към война и опит за убийство, не се ли прилага наказание за такова лице? Вторият въпрос е свързан с начина на изпълнение. По отношение на този въпрос трябва да се помни, че по това време в Арабия не е имало официална управляваща власт, по-скоро всеки индивид и всяко племе бяха свободни и независими. И така, кой съд съществува, където може да се заведе дело срещу Кааб бин Ашраф и да се потърси официална присъда за неговата екзекуция? Трябваше ли да се подаде жалба или молба до евреите, на които той беше водач, след като той ги ръководил и той самият не бил справедлив, и които самите вече бяха извършили предателство срещу мюсюлманите и създаваха безредици всеки ден? Трябваше ли случаят да бъде представен пред корейшите от Мека, които бяха жадни за кръвта на мюсюлманите? Трябваше ли да се търси справедливост от племената на Сулейм и Газлан, които са планирали да предприемат внезапна атака срещу Медина през нощта 3 или 4 пъти само през последните няколко месеца? Помислете за състоянието на Арабия по това време и след това помислете, че когато човек е виновен за провокация, подстрекаване към война, злонамерено поведение и опит за убийство, поради това оставянето му жив се смятало за заплаха за собствената му сигурност и сигурността на страната, както и на толкова невинни хора, каква друга алтернатива би била достъпна за мюсюлманите, освен екзекуция на такова лице, когато се представи възможност преди съображение за самоотбрана? Далеч по-изгодно е зъл и жесток човек да бъде екзекутиран, отколкото животът на много миролюбиви граждани да бъде изложен на опасност и мирът на страната да бъде нарушен и спокойствието да бъде разрушено. След това, както беше споменато по-горе в светлината на този договор, който се сключи между мюсюлманите и евреите след миграцията им, светият пророк не притежавал качество на обикновен гражданин. Напротив, сега той беше станал главен управник, който беше създадена в Медина. Светият пророк салалаху алейхи ва салям е бил упълномощен да издава каквато и да е присъда, която е смятал за подходяща по отношение на всички спорове и политически дела. Следователно, в интерес на вътрешния мир, ако светият пророк е обявил, че Кааб бин Ашраф е достоен за смърт и е наказан за смърт поради негово небрежно поведение, какво право има някой да възразява срещу тази присъда към светият пророк, като че ли някой заседава? Освен това, след като са изминали 1300 години и много сложни подробности от тази епоха, които също не са на лице на наше разположение, и когато историческите доказателства установяват, че дори самите евреи са намерили това наказание. Дори самите евреи са намерили това наказание на Кааб бин Ашраф за разумно и никой не е възразил към това, след като разбрали неговите действия и намерения. Престъпленията му са
замълчали, без да повдигнат нито едно възражение. Хазур каза, че горе-долу по същото време се състоя и вторият брак на Хазрат Хафса бинт Умар, който беше със светият пророк. Първият и съпруг е бил убит мъченически по време на битката при Бадър. Хазур цитира Хазрат Мирза Башир Ахмад, който е написал, че Хазрат Умар е имал дъщеря на име Хафса, която била омъжена за верен сподвижник Ханис бин Худафа, който участвал в битката при Бадър, и след Бадър, при завръщането си в Медина, Ханис се разболява и не успява да се възстанови от болестта си, и известно време след смъртта му Хазрат Умар започнал да изпитва чувство за загриженост за втория брак на дъщеря си. По това време Хафса била на повече от 20 години. Хазрат Умар се е срещнал с самият Усман бин Афан и споменава, че дъщеря му Хафса вече е вдовица и че ако им се интересува, има интерес, може да се ожени за нея. Тогава Хазрат Усман обаче избегнал тази тема и след това Хазрат Умар го споменава на Хазрат Абу Бакър, споменал, но това също запазило мълчание и не отговорил. При това Хазрат Умар беше дълбоко натъжен и в това състояние на съжаление той отишъл и представил своето натъжение своята тъга пред светият пророк и представил целия си проблем. Светият пророк отговорил: "О, Умар, изобщо не тъжи, не се тревожи. Ако Аллах пожелае, Хафса ще намери по-добър съпруг от Усман и Абу Бакър, и Усман ще получи по-добра жена от Хафса." Светият пророк каза това, защото вече възнамерявал да се ожени за Хафса и да даде собствената си дъщеря на Умми Калсум за жена на Хазрат Усман. Както Хазрат Усман, така и Хазрат Абу Бакър са били наясно с това и за това са отхвърлили предложението и молбата на Хазрат Умар. Известно време след това светият пророк той е омъжил дъщеря си Умми Калсум за Хазрат Усман и това вече беше споменато в предишните проповеди. След това светият пророк сам изпратил предложение до Хазрат Умар за неговата дъщеря. Какво повече можеше да иска Хазрат Умар? Той много радостно прие това предложение. Хазрат Хафса е омъжена за светият пророк и става част от неговото семейство. Когато този брак се състоя, Хазрат Абу Бакър каза на Хазрат Умар, че може би сърцето ви е натъжено заради мен. Факт е, че вече бях наясно с намерението за светият пророк, но не можех да разкрия неговата тайна без разрешение. Разбира се, ако светият пророк не беше възнамерявал това, с най-голямо удоволствие щях да се оженя за Хафса. Една специална мъдрост при женитбата с Хафса е, че тя е дъщеря на Хазрат Умар, за когото може да се каже, че е смятан за най-изтъкнатия сподвижник след Хазрат Абу Бакър и той е сред най-големите близки приятели на светият пророк. Следователно, за да укрепи допълнително взаимните отношения и да компенсира скръбта на Хазрат Умар и Хафса, която те бяха понесли от преждевременната кончина на Ханис бин Худафа, светият пророк смятал, че уместно е да се ожени за Хафса. Друга обща мъдрост, която се разглеждаше, беше, че ако светият пророк имаше по-голям брой съпруги, тогава задачите и целта за проповядване и разпространение, както и образование и обучение, биха могли да се изпълнят в много по-широк мащаб, с по-голяма лекота и в по-отличен начин сред жените, които съставляват половината, ако не повече от половината от световно население в някои отношения.
Както споменавам в своите проповеди, искам и днес да спомена молба за молитви за Палестина, тъй като съм насочвал вниманието към молитвите за Палестина. Желая да направя същото отново днес. Всеки трябва да продължи да се молим. Сега жестокостите надминават всякакви граници. В името на борбата срещу Хамас биват убивани невинни деца, жени и възрастни. Този така наречен цивилизован свят е изоставил всички правила на войната. Нека Аллах даде мъдрост на мюсюлманските страни. Преди много години Хазрат Муслим Мауд разияллаху анху, вторият халиф, предупреди, че мюсюлманите трябва да се обединят. Те трябва да решат дали желаят да умрат един по един, по отделни лица, или искат да запазят съществуването си като едно цяло. Само тези хора да разберат това днес и да се обединят. Ситуацията е такава, че на хората, които отиват да извършват умра, им се казва, че след като са там, не могат да споменават нищо относно Израел или Палестина да коментират. Това са инструкциите, дадени от правителствата при издаване на визи. Ако това е наистина вярно, тогава това е израз на голямо малодушие от страна на мюсюлманското правителство. Във всеки случай обредите на умра са важни и трябва да се изпълняват, въпреки че нищо не може да се споменава, докато човек е там. Човек със сигурност трябва да се моли. Дори когато мюсюлманските нации надигнат глас, той е много слаб, въпреки че някои надигнаха гласа си. По-силни гласове бяха надигнати от немюсюлмански правителства. Нека Аллах развие кураж и мъдрост сред мюсюлманите. Генералният секретар на ООН е казал някои много добри неща, но изглежда, че неговият глас, на гласа му не се придава никакво значение и важност. Изглежда, че ако тази война продължи и прерасне в световна война, тогава дори ООН няма да остане. Аллах да даде мъдрост на света. Изглежда, че светът е в началото на своето унищожение. Нека Аллах даде мъдрост на тези, които остават след това унищожение, и да им позволи да се обърнат към Бог. Във всички случаи трябва да се молим много в това отношение. Нека се молим на Аллах да се смели над света. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.